Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и тази сесия започваме, разбира се, с страшно многото въпроси, които бяхте отправили във връзка с случилото се в Гран-при на Монако. Естествено, започвам с тези въпроси. Йордан Златков, Красен Желязков, Димитър Танков се интересуват как и защо Мерцедес допусна тази грешка. Естествено, има и страшно много теории на конспирацията. Какво е моето мнение? Как се случиха изобщо нещата в Монте Карло, за които продължава да се говори и в уикенда в Канада, вероятно и след това. Онова, което още вечерта стана ясно след състезанието в Монте Карло, е свързано с една съвкупност от няколко технически грешки, които бяха насложени една върху друга и доведоха в крайна сметка до невъзможността Льюис Хамилтън да запази първата си позиция. Няма умишленост в действията на Мерцедес. Това трябва да бъде съвършено ясно. Значи, данните, анализа, който беше направен, показват много ясно какво точно се случи. В момента на инцидента между Ромен Грожан и Макс Верстапен, авансът на Льюис Хамилтън беше приблизително 19 секунди и 7 десети, точно при пресичане на линията. Вероятно, може да има известна разлика в тази цифра при движението нагоре по булеварда към казиното. След това, в момента, в който се подава сигнала за виртуален сейфти кар, при който автомобилите трябва да се движат със скорост не по-голяма от 30% спрямо най-бързата обиколка в петък сутринта в първата тренировка, Хамилтън не получава този сигнал. Автомобилът му не влиза в този режим, защото той точно преминава покрай пристанището и влиза в тунела. До завоя Табак, където го засича електрониката, той натрупва преднина, която е приблизително 24 секунди. Тоест напълно достатъчно той да влезе в бокса, който е само 300 метра, приблизително 20 секунди, 3 секунди и малко да му отнеме смяната на гуми и да остане отново начало на колоната. Това е решението, което се обсъжда в следващата обиколка, която Хамилтън започва. Това, което не излиза в сметките на Мерцедес, е следното. При преминаването на Хамилтън в следващия тур, пред него се появява автомобил за сигурност на завоя Табак и автомобилът за сигурност се движи с по-ниска скорост, отколкото би трябвало да се движи, защото в този конкретен момент колоната трябва да се събере и Берт Майлендър кара малко по-бавно. Всичко това описано, разбира се, в последния брой на списанието ни много по-конкретно и по-подробно, но следващата грешка, която идва от това, че сигналът от автомобила на Льюис Хамилтън към бокса се загубва в сградите, тъй като има страхотна интерференция в Монте Карло и реално в Мерцедес не преценяват, че дистанцията, която той има между себе си и Нико Росберг, не е толкова голяма, колкото те си мислят. Не е в порядка на 22-24 секунди, а е по-малка, 17 секунди. Това, когато те го виждат, вече са издали командата да влезе в бокса. Сега, защо тръгват да вкарват изобщо Льюис в бокса? Каква е ролята на неговите думи в предходните обиколки за това, че гумите му са прекалено износени и така нататък? Това са вече съвсем отделни теми. Но това, което исках да акцентирам и да отговоря на вашите въпроси, е свързано с това, че действително дори в супер високотехнологичната Формула 1 има по някой път грешки, които се допускат от недоброто разчитане на данните. От това, че сигнала, примерно, от автомобил, от GPS-а в колата на Хамилтън се забави, в Мерцедес не разчитат правилно разликата. Естествено, че има много критики за това как изобщо могат да допуснат подобно нещо, тъй като те много добре знаят тази специфика на трасето в Монте Карло, че там сигналите се бавят, че се обърква по някой път дистанцията между автомобилите. Та или иначе, това са фактите. Мисля, че така добре отговорих на въпроса ви от гледна точка на техниката. Пак повтарям, отново това конкретно като разпределение в последните обиколки сме го изяснили в последния брой на списанието. Още само един кратък отговор на Йордан Златков, който реално е задал два въпроса, свързани с състезанието в Люман. Кога ще бъде той, какво ще се случва? На 13-14 и това е едно от най-големите събития в моторния спорт. Защо? По-подробно не го отразяваме в сайта, просто защото това изисква допълнителен капацитет. Но това, което правихме по последните няколко месеца,
ако той е следил внимателно списанието ни, да разкажем изключително подробно за фаворитите, за автомобилите, които ще участват в състезанието, тяхната специфика, която не може да бъде разкрита дори в рамките на няколко минути в отговорите на едни такива въпроси, каквито вие задавате на нашия сайт. Просто изисква много повече задълбоченост, изисква повече внимание, повече детайли, които, пак казвам, може да ме обвините, нали, в някакъв тип обиране, но просто за да се получи цялата информация за тази сложна техника, трябва повече пространство. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.